Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Току-що видяхте изразената и огласена позиция на Социалистическата партия. Председателката на БСП Корнелия Нинова на фона на един доста комичен, театрален, бих казал бутафорен декор в присъствието на неколцина от своите колеги, които я бяха обградили като гръцки хор, каза няколко неща, които наистина си струва да бъдат отбелязани. Видяхме, че вота на недоверие не мина, казва госпожа Корнелия Нинова. Това е много важно обаче да бъде коригирано като виждане. Предварителните прогнози като най-песимистичен вариант за подкрепа на поискания от БСП вот на недоверие сочеха, че при избора на депутатите от БСП и на ДПС количеството народни представители, подкрепящи искания вот на недоверие, ще бъде 104 народни представители. Дори изчисленията бяха, че за да бъде успешен вота са им необходими още 17. Оказа се, че БСП не съумя да осигури дори минимално предсказвания брой народни представители, които да ги подкрепят. За вота на БСП гласуваха 102, т.е. 2 депутати по-малко, отколкото минималното допустимо събиране на парламентаристите от БСП и ДПС. Второ, Корнелия Нинова говори за алтернатива. Това, че няма алтернатива, ви го каза в лицето дори подкрепение от вас президент Румен Радев. Той ви каза, че и вие не сте алтернатива, говорейки в контекста на вашия документ «Визия за България». Тоест, БСП няма моралното основание да говори за алтернатива, защото самата тя не е в състояние да се представи пред българските граждани като алтернатива. И последно, понеже иначе си говорим с автомобилни журналисти в студиото, но няма как да не кажа и нещо за журналистите. Много журналисти били гонени, преследвани и уволнявани заради свободолюбие и различно мислене. Аз съм едно от доказателствата, че най-голямото гонене на журналисти заради свободолюбие и различно мислене беше извършвано по време на управления или пряко на Българската социалистическа партия, или в коалиционно съучастие с Българската социалистическа партия. Цензурата и неморалния натиск върху медии и отделни журналисти, извършван по време на управление на БСП, не само беше безпрецедентен, но и каквито и усилия в кавички да се полагат от други партии, този неморален социалистически цензурски натиск върху журналисти едва ли ще бъде достигнат дори и след още 126 години история на БСП. А сега да се върнем към разговора за шосетата. То стана ясно, че вота им се спука като автомобилна гума при ляв завой, при мокър път. Може ли да се направи такова сравнение? Само, че не мога да разбера дали предна дясна или задна лява гума спука. Според мен е предна дясна. Предна дясна гума. Тя е по-основна за контрола, да. Спукаха предна дясна гума. По-скоро левите гуми се спукаха в днешния ден, не толкова десните. А, и това също е интересна интерпретация. Двете леви гуми отпред и отзад се спукаха. И това направи... Изгубихме контрол над колата. Изгубиха контрол над колата. Въпросът обаче е как... Възстановим ли е така контрола върху политическата кола, или по-лесно биха се възстановили хора, които са в рискова ситуация на реален път?
и трябва да избегнат пътно-транспортно произшествие. Със сигурност не биха се възстановили. Кой? По-добре. Защото на реалния път всичко се случва с стотни секунди. Тук ако се случва с часове, дни и години, да, тук се които няма дори промяна, естествено. Да. Там се случва за секунди и дори стотни от секундата и последствията са необратими. Защото тук, както сега виждаме, последствията са обратими. Не съм уверен дали и тук са обратими в политиката, защото общия знаменател е да се развиват умения. В реалното движение с автомобили става дума за развиване на умения за шофиране в трудни условия. А в политиката става дума за развиване на умения за правене на политика в трудни условия. Но да започнем с шофирането в трудни условия. Наистина говорим, т.е. говорите, аз слушам, вие говорите, обяснявате накрая, доста неща разбрах от вас, пак ще ми ги обясните, ще ги разбера още по-добре, обаче не се подобрява. Не се подобрява, защото само си оговорим, а затова, както и политиката. Говорим си и някои хора си правят това, което си наумили. Отново да се върнем на пътищата. Как се строят пътища в България? Правят ги инженери. С какви идеи ги правят тези пътища? Те ги правят с идеи, първо, колко е цената на пътя, и това е много определящо, и за това се полагат определени инфраструктурни решения спрямо тази цена, която е избрана за пътя. И след това самият инженер какви решения е избрал за отводняване на този път, но не е с релевантност, безопасност на шофьорите. Виждаме пътища, които са изключително опасни, чисто като изградени като такива, с обратни виражи, там където може да те метне. Естествено, пътният инженер ще каже, ми тогава шофьорите ще се съобразяват с това. Имаме много решения за шахтите, които са за саморегулиране, т.е. не да минаваме през тези шахти да си чупим автомобилите, включително идвайки към вашата телевизия, на Ситняково, преди да вляза в тунела, имаше една шахта, която ей толкова беше заинала и най-вероятно там ще се ударат автомобили, защото те я виждат в последния момент, спират зад тях, колата там е сравнително висока скоростта, ще се ударат. И какво? Въпросният собственик на пътя, това е Столична община, не си е платил да има такава саморегулираща се шахта и да няма такива дупки. Същото е и в тунелите, говориме си само когато някой умре в тунелите, какво се случва, защо е умрял. И за тунелите има решения, има инфраструктурни решения, които чисто като инфраструктура могат да отделят и разлятото масло, и разлятата вода. Всичко това е измислено и е в тези европейски пътища, за които говорим ние. Но отново там, когато карам в някоя страна, като Австрия, Швейцария, Германия, няма значение коя, дори един човек да подрязва храшче, 10 км преди това има знаци, има табелки, има отклонение, колата се отклонява не с конусче, не с един такъв герой от пътно съоръжение, който маха. Внимавай! Тук трябва да намалиш, ама той застава, нали, като герой и той намалява това движение. Всичко това е урегулирано, а тук има некачествено и безпардонно изпълняване на всеки един етап от строителството на пътя до неговият ремонт и на хората, които карат по него. Добре. Ние наскоро даже имахме случка, ситуация, двамата снимахме една кола. Той може да разкаже. Къде? Да. На магистрала Струма. Точно на магистрала Струма, Диканя. Нека да обясня по-бързо. В най-лява лента, там където ограничението е 120 км в час, изведнъж има една полицейска кола. Аз естествено карам с 120 км в час. И в главите на тези хора, които са в колата, които трябва да разбират от пътна безопасност, са сложили една ограда в най-лявата лента, с която те да спрат движението по магистралата и да отклонят към долна Диканя. Аз с 120 трябваше да направя в реална ситуация Еленов тест. Дясно, ляво. На спиране, което е изключително опасно, слава Богу, автомобилът, с който бях, ми позволи това нещо. Дясно, ляво. Точно. Това се казва Еленов тест. Да. Лосов тест обратно. За обикаляне Елен. На обект, от който се появява на пътя. Не от Елен. А от Елен, истински Елен. От животното, а не от човека, като от има. От животното. То беше по-скоро оградка. Едни тънички такива, почти незабележими неща. Дясно, ляво, дясно.
Факт е, които че... бяха сложени в най-лявата и съответно най-скоростната линия. Господин Годаров, шофьорът, аз в случая успях това нещо да го направя, защото колата ми е позволявала и аз съм имал някакви умения и ме е спасило нещо отгоре. Той обаче, аз бих успял. Обаче след мен, да, да, Господ, обаче след да мен тази ограда я беше ударил. Видяхме го с гелето като минахме и знаете ли как беше решено този проблем? Добре, от полицаите какво правят? Сложиха конусче малко пред оградата. След това аз... Кой карате с 120 км в час и виждате конусче. Вижте, това е нещо, което е достойно за репортажи, да се представи, да се поиска отговорност от министър на вътрешните работи. Той може да се поиска отговорност, но тя няма да бъде... Ма господин, какво приложима? Взимаме една кола сега с вас. Не, защо? Чакай. Защо да не е приложима? Защото година и половина след цялата катастрофа в Своге няма потърсена отговорност на никой. Тя се размива някъде. Добре, де, тази случка агенция... с това, което казвате, вие сте авторитетни автомобилни журналисти, поставете го проблема, поканете представители на мнозинството от парламента, обяснете им и да се стигне до търсене на отговорност. Няма много да се стигне, тя ще се размие тази отговорност, както даваме метафоричния пример с парламента и това, което се случва. Там няма отговорност. Ма те не са добри шофьори политически БСП. Това са леваци. Лява партия е леваци в шофирането. Какво искате? А десняците добри шофьори ли си? Извинявайте. Еми, вижте, биха просто си спечелиха си една битка в парламента десняците, защото вие го казахте, Елено, вие тест не е ляво-дясно-ляво, а е дясно-ляво-дясно. Едно и също е, независимо от къде. Как бе, ама едно е да е дясно-ляво-дясно. Даваме пример. Друго е да е ляво-дясно-ляво. Опитаха се да направят ляво-дясно-ляво. Преминаха лосовия тест. Нищо не са преминали. Управлението премина лосовия тест. Удариха се в мантинелата БСП днес. Господин Коритаров, взимаме една кола репортерска, излизаме на пътя, в рамките на 2 часа можем да направим 20 репортажа за неща, които не трябва да бъдат така. Шо на всяко едно... Института по път на безопасност също го каза, когато на Вапцаров загина дете. Защо загина? Първо, защото шофьорът не го вижда и защото съответното дете е пресичало неправилно. Има предаване Автофест в телевизия Европа, т.е. тук. Да. Какво ви пречи? Взимате една репортерска кола и тръгвате по улиците. София, пътищата, нали, улици и така, както и да се наричат. Ако трябва да покрием всички проблеми, не, това би отнело една година да снимаме предавания. От София само почвате. В София какво е състояние? Може да кажем дори и за булеварда, който се намира телевизията. Какво може да кажете? Че той е опасен. Изключително хлъзгов. Асфалтовата настилка е много износена. Защото говорим, всички си мислят в България, че ако пътя е гладък и няма дупки, той е супер. Е хубаво да. То обаче не е супер. Е добре, това що не им го кажете? Ето, взехме, нали... Те го казаха, включително и за пътя, в който се случи инцидента. А вие като специалисти, защо не го кажете? Ето, за София, за този булевард, защото че е няма опасен. Кой да поеме отговорност. Всичко няма, се разминие. Нали има мнозинство в парламента, заедно с СДС. Избраха госпожа Фандъкова за кмет. Толкова ли не може да бъде адресирано към нея господин или към някой Коритаров, от тях? Коритаров, нека да се намеси и да защита ГЕРБ в момента. Пак ще кажете, че имам корпоративни интереси, но ГЕРБ създаде държавна такава агенция за пътна безопасност. Какво обаче се промени? То някой ще реагира. Какво се промени? Нещата в нашата държава винаги има някой, който да каже, да, окей, добре, това ще промени го правим. Ли се? Оправят ли се? Не. Защо? Е как? ГЕРБ управлява. Създали се държавна агенция. Полагат която усилия. Не работи. И полага защо? Усилия. Защо? Еми защото, защото се мисли в грешната посока. Затова, въпреки че тази агенция последните месеци поне започна да говори правилно. Не реагира правилно, не внася правилните законопроекти, но поне започна да мисли правилно, че ей богу, глобите не са били най-голямата причина за катастрофите. На столична Софийска почва, кой носи отговорност за това състояние, за което говорите и вие? Би трябвало да е столична община. Кой но конкретно? Се... Кмета ли или някоя друга? Кмета не е отговорно лице. Има заместник кмета на транспорта. Заместник кметове, те са отговорните кмета лица. Кмета в какъв смисъл не е отговорно лице?
Ами заместник кметовете са тези, които разписват всички документи по изпълнение на всичките проекти. Кмет е най-отгоре. Защо да не е отговорно лице кмет? Той безотговорно лице ли? Той не разписва документите. Както беше случая с графа и целия ремонт. Добре, но ако примерно кмета знае... Неизпълнен както трябва, той добре, си има ресор. Кмета, да речем, разбира, че има такъв проблем, че този булевард е опасен. Какво трябва да направи кмет? Трябва заместник кмета да организира... Е, какво пречи кмета ремонта да каже на заместник кмета и какъв ремонт трябва да се извърши, за да спре да бъде опасно Симеоновско шосе? Ами първо трябва да се премахнат паркираните коли, които пречат. Симеоновско шосе е достатъчно тесно. Така, това е да първо. Се разминават две коли. Еми не, чак толкова паркирани коли няма. Ми, има достатъчно колкото да не пречат. Но да. Да. И колкото да. Пешеходците да не могат да минават от никъде. Добре, това е първо. Второ. Да. Настилката е износена по какво почти цялото се направи си мозко. Трябва да се сложи нов износващ слой. Който е, да... това не е ли доста скъпо? Ами, скъпо е, да. А животите на хората не са ли скъпи? Аз извинявайте, нали, за место. Но още по-бързото решение е вертикална сигнализация. Тоест трябва да се маркира, че наближаваш опасен участък. А що не се само, че не по начин, по който се прави тук с кръгче черничко и всичко е решено, а да се обясни къде, какво се случва. И хубаво де, що не го правят? Що не се го направят? Е как? Кажи, не, що? Защото не го знаят, господин Коритаров. На кого това? На ГЕРБ, на Столична община. Да. Не им се търчи отговорност. Аз бих задал и друг въпрос. Ето, кой е контролният орган, който трябва това нещо да го каже? Не е Ангел Харизанов, не е Георги Коритаров или Атанас Марков. Това е пътна полиция. Само, че тя има по-голям интерес да седне с триногите и да заснема шофьорите, отколкото да следи много за тези... Много прекалено дисидентско стана. Ето, това предаване. Ето, може да ви дам един пример. Може да ви дам един пример с Германия. Не, пример с Германия следващия път, защото сега новините АТЕТ са натоварени освен с всичко, което става в държавата и с тази, предполагам, супер тревожна новина, че Симеоновско шосе всъщност е много опасно за движение. Нещо, което казаха и Атанас Марков, и Ангел Харизанов. Благодаря ви за участието. Отиваме към много важните новини.